Здравей, България! Към трагедията в Кърджали. Знаете от новините, 10-годишно дете вчера припадна в училище, малко по-късно почина. Не успяха да го спасят медиците, макар че се твърди, че е направено всичко възможно и като скорост на пристигане, и като реанимация. Един от най-подготвените реаниматори в града е бил част от екипа, които са се опитали да възобновят сърдечна дейност и дишане. Нямало е, поне вчера нямаше предварителна информация за налични заболявания да са известни при това 10-годишно детенце. Димитър Иванов ще включим сега. И прокуратурата продължава детайлите. И днес психолози ще се опитват да помогнат на ученици и учители да се съвземат. Митко, здравей! Здравейте от училище Свети Свети Кирил и Методий. Действително трагедията тук е огромна и за децата, и за учителите, а най-вече и за семейството на детенцето. Госпожа Пеева, директорката на училището, здравейте. Вчера сутринта, малко горе-долу по това време, се случва всичко преди да започнат учебните часове. Как се стигна всъщност до тази ситуация? Тя била ли е по някакъв начин предизвестена или провокирана? Какво се случи? Първо искам да изкажа съболезнования на семейството и близките на детето. Всички сме в шок от случилото се. Детето пристига в училище и му прилошава. Това с нищо не е предизвестено. Има ли данни да се е случило нещо, да е имало проявена някаква агресия? Това е първото нещо, което минава през ума на хората, когато чуят за подобна трагедия. Не, никаква агресия не е имало. В стаята е имало няколко деца. Всички деца са много спокойни, включително и детето. Едно слънчево, спокойно, добре гледано, обгрижвано дете. Вчера ни казахте, че не е имало данни от семейството за заболявания на това дете. Така ли е всъщност в неговия медицински картон? Има ли посочени някакви хронични заболявания? Отсъствал ли е по болест? Да, така е. Никога не е отсъствало без причина. Редовно посещава учебни занятия. Ние нямаме информация детето да е боледувало. В медицинският картон не е записана такава информация. Господин Богданов, психологът в училището ще е човек, който ще отговаря днес за всичко, което ще се случва тук. Предполагам, няма да е никак лесна задачата ви. Как приеха вашите колеги това, което се случва, и готови ли сте на разговорите, които следват от тук нататък и с учениците на детето? Ситуацията наистина много тежка, шокова бих казала. Днес всички ние ще работим в екип, заедно с... Очакваме днес да дойде мобилна група от Министерство на образованието за такава кризисна ситуация и да се извършат кризисните интервенции за психологическа подкрепа от специалисти. От град Пловдив ще дойде групата и ще работим всички заедно. Защото шока е както за родителите, така и за учителите, така и за съучениците на детенцето. Да. Трудно се водят такива разговори. Има ли вече пристигнали деца? Какво казват на този етап? Те вече са разбрали, макар че вчера по време на учебните часове все още не беше станало ясно. До този момент няма все още пристигнали деца в училище. Очакваме да видим. Няма да е лека задачата ви. Имаме и въпрос от студиото. Нека да го чуем. Митко, не се и съмнявам, че и лекарите са опитали да направят всичко възможно, но подобни трагедии пораждат въпроси за спешната помощ, доколко бързо успява да пристигне тя в такива ситуации и доколко добре е оборудвана линейката. Ние знаем през годините, че сме имали линейки, които са просто така се наричат, но са коли без нужното оборудване. В случай имало ли е? Не знам, дефибрилатор. Можем само да гадаем дали това е предотвратимо. Преди да дойде линейката... Слушаме те. Така е, преди да дойде линейката, медицинското лице в училище се е опитало да помогне, нали така? Да, веднага е извикано медицинското лице. То оказва първа до лекарска помощ, до пристигането на екипа от спешни медици. Бързо ли пристигнаха медиците с линейката след обаждането на телефон 112? Ами всичко остава в рамките на минути.
Добре, това, което ни обясниха от спешна помощ вчера е, че 4 минути е било времето, за което е пристигнала линейката, което общо взето е бързо и едно добро стечение на обстоятелствата, за съжаление обаче и то не е помогнало. В тази линейка се е намирал най-добрият реаниматор в Кърджали. Чуйте още от това, което ни казаха от спешна помощ. Сигналът е постъпил в 7.56. Сигналът е за припаднало дете в едно от училищата на Кърджали. Незабавно се отправя реанимационния екип на Центъра за спешна помощ, който в днескашния ден е най-опитният реаниматор. Лекар със специалност анестезиология и реанимация с над 40 години стаж като реаниматор. След около 4 минути са на място на инцидента, заварват дете на около 10 години, без дишане и сърдечна дейност, започват реанимационни мероприятия, изкуствено дишане и непряк сърдечен масаж. По пътя в линейката възстановяват дишане на пациента, сформиран екип от ОРИО и кардиолози, които чакат детето, продължават реанимационните действия, след което детето е хоспитализирано в ОРИО и малко след това то почива. От медицинска гледна точка е направено абсолютно всичко възможно, за да може да се предотврати този злощастен край. Както казахме вече, прокуратурата образува досъдебно производство по случая. Назначена е тройна съдебно-медицинска експертиза, която всъщност трябва да установи точната причина за смъртта на детенцето. А кога очаквате днес да започне работата с самите деца? Казахте, че и екип от Пловдив чакате с психолози. Веднага целият ни екип за подкрепа на личностното развитие. Очакваме децата, които днес ще дойдат в училище. Педагогическия съветник е горе в стаята и очаква да пристигнат децата. Психологът е тук, заместник директорите, ресурсният учител. Искам палци да се възстановят бързо децата и вие самите, защото и на вас тази ситуация ви е достатъчно тежка. Това, колеги, очакваме становището от съдебно-медицинските експертизи, за да стане ясно всъщност каква точно е причината за смъртта на детето. Димитър Иванов, за тази трагедия, доколкото чухме и в разговора, медиците са направили всичко възможно. Не чух да е имало проблем с оборудването на линейката, което сигурно ще да бъде казано, ако е така. Помня и нашите зрители, редовните, знаят, че имаше една инициатива, включително и с европейски средства, да се слагат в европейските градове, в това число и в българските. В някои това е направено, но не в България. Дефибрилатори на публични места. Изобщо не си позволявам да смятам, че ситуацията е достатъчно ясна и дали ако има такъв дефибрилатор може да се ползва, ние ще се справим в такава ситуация, но се повдигат допълнителни въпроси за спешната помощ. Всички ние, най-вече и децата ни, заслужават добре оборудвана помощ.